Здравейте, уважаеми зрители! Днес основната тема на фолклорна трапеза ще бъдат кълновете. Някак до сега тази тема все ни се изплъзваше, но този път ще бъде по-различно. Ще си говорим за кълновете, защото те са най-живата и пълноценна храна, а в същото време са био, защото сами си ги отглеждаме. Така се оказват и безвредни за околната среда поради спестените пестициди и торове. Много малко усилия са ни необходими и за няколко дни вече имаме достатъчно количество превъзходни кълнове. Те ще ни подмладят, ще ни заредят с много енергия, ще ни доставят най-много ензими от всички останали храни, а също бързо и лесно усвоими витамини и минерали, както и скъпоценен хлорофил. В стремежа си да ви бъдем полезни, ще ви кажем как сами да си направите кълнове, от какви семена, как да ги съхранявате, как да ги консумирате и най-важното – защо си струва да правите това. Сега стартираме с песен, а след нея бъдете готови за първата порция информация за кълновете. В началото на днешната среща анонсирах, че този път ще си говорим за кълновете. Със сигурност всички сте чували за тях, виждали сте ги в търговската мрежа и информацията за тях някак е минавала покрай вас, но някак набързо. Моля, нека днес бъде различно. Отделете малко време, за да научите много важни неща за здравословното хранене и в частност за кълновете. Първо ще се спрем на въпроса от какво можем да си направим кълнове. Отговора на въпроса от какво можем да си направим кълнове е много лесен. От почти всичко стига да спазваме правилото. Семената да бъдат специално закупени от хранителните магазини или магазините за здравословно хранене. Най-разпространените кълнове са от жито, ръж, ечемик, елда, люцерна, рукула, крес, синап, ленено семе, соя, боб, нахут, леща, броколи, моркови, ряпа, зеле, лук, слънчоглед, тиквени семки, бадеми и други.
Кълновете са една от основните съставки в диетата на народа хунза. Този народ е известен със своето дълголетие и ненадминато здраве. Кълновете са познати на всички азиатски народи. Днес, дори и в Америка, кълновете се превръщат във всекидневна храна. След следващото изпълнение ще ви запознаем с начините, по които може сами да си направите кълнове. Разбира се, те могат да бъдат закупени и готови, но винаги е най-добре сами да си приготвяме храната, която ядем. Царица! Фи!
как да си направим кълнове. Има няколко варианта в зависимост от типа на семената. Има такива, които са слузообразуващи и такива, които не са. Към групата на слузообразуващите спадат ленено семе, крес, рукула, някои видове синапено семе и други. Такива семена не могат да покълнат по стандартен начин. Най-лесно е да си направим кълнове от тях върху почва или марля. Към групата на неслузообразуващите са всички останали семена, които най-общо покълват последния начин. Стъпка 1. Измиваме добре семената. Стъпка 2. Слагаме семената в подходящ съд и покриваме с вода от 2 до 5 пъти повече за около 24 часа. Количеството вода зависи от това колко пъти ще нарастват семената. Добре е съдът да е по-голям, да бъде поставен на тъмно място и при стайна температура. Стъпка 3. След 24 часа отсеждаме добре водата и оставяме семената така, докато покълнат. Единственото условие е да ги измиваме сутрин и вечер. Винаги отсеждаме много добре излишната вода. Съдът се държи на тъмно място през цялото време, докато кълнат е по-маничък от 1,5 мм – 2 мм. Когато стане повече от 2 мм, може да поставим съда на светло място, без пряка слънчева светлина. Nah.
За здравословните ползи от кълновете е писано много. Предполагам, че работата в това отношение ще продължава. Доказано е, че кълновете са много полезни, но аз едва ли бих могла да изброя всичките им предимства. Все пак ще опитам поне с основните. Според учените, семето е склад на енергия, предназначена за ранния стадий от растежа и развитието на новото растение. При наличието на влага, семето започва да трансформира стабилните хранителни вещества в живи компоненти. Химическите промени, които настъпват в поколващото семе, активират мощна фабрика за ензими. Тази висока концентрация на ензими предизвиква засилена ензимна активност в нашия организъм, която води до регенериране на кръвта и храносмилателните процеси. Кълновете се храносмилат по-добре от другите храни. Човек яде по-малко. Лесното храносмилане пък означава, че човешки организъм запазва повече от жизнената си сила за други дейности. Ето още един интересен факт. Витаминното съдържание на покълващите семена се увеличава многократно. В зависимост от вида семе, оптималното съдържание на витамини се достига обикновено между 50 и 96 часа след началното покълване. Кълновете са особено добър източник на витамин С и витамини от групата Б. Също така са добър източник на безценните витамини А и Е. Каква може да бъде кулинарната употреба на кълновете? Много полезни и диетични кълновете намират широко приложение в редица салати, супи и зеленчукови ястия. Преди да добавите кълновете към своето ястие, обаче трябва старателно да ги измиете. И още един съвет. Не спирайте да експериментирате, да четете и да се запознавате с начините на отглеждане и полезните съставки на кълновете от различните видове семена. Различните кълнове имат различно химично съдържание и вещества, имат и различен период на отглеждане, както и време, в което е най-препоръчително те да се консумират. Например, кълновете от жито можем да консумираме или когато кълнът е по-малък от 1,5 мм, или когато е израснал житен поник.
Това са зелени стъбла между 5 и 10 см. Житените поници са може би най-ценните, тъй като съдържат над 70% хлорофил и е невероятно енергиен стимулатор с силно изразено пречистващо действие.
събитие. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк жива вода. Брой издания 4. Място Балканите, България, град Хисаря. Време от 4 до 8 юни 2015 година. Организатори Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисаря. Цели: осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! 2-12 юли 2015 година. 7-ми европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Участници: изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички краища на Стария континент. Домакини: едни от най-красивите селища на Българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Образци от Европейската фолклорна съкровищница, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Седмият Европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк – израз на толерантност и зачитане на културното многообразие. Днес и в рубриката за народни обичаи ще видим представения обичай засявки в петък. Обичаят е пресъздаден от група за автентичен фолклор от пловдивското село Скотаре. Художествен ръководител на състава е госпожа Иванка Стойчева. Голяма сватба се задава! Много гости съм калесала! За да започне сватбата днес в петък, да започне, защото в петъка винаги започваме сватбите. Много момичета съм поканила, за да отпразнуваме сватбата да се започне. Трябва да пресеят брашното, да замесат кваса, за кума, сватовите и девера. Заповядайте, момичета! Заповядайте! Заповядайте! Така, да, момичета, дайте сега тук. Така, сицата дайте. Запретнете ръкави и присейте брашънцето. За да замесим кръваите. И да попеем, може ли? Може, може. Да, сипвай, стойностойни, сипвай. Дай малко брашно тук, давай брашно. Така. Айди, момичето, е да пеем. За сетки се, за севая, за сетки се, за севая, за дворе, о, мамкове, равни дворе, о,
рече кой ми ги до сева ше. Държ свитата. Дайте да замесим, да запретнем ръкави, да умесим. Ого, стойни. Запретнете ръкави да замесим. Какви кръвай ще замесим сега. Хубаво, хубаво да го направите. Радке. Айде малко да не съхватат. Ножковите. Чиста нато. Браво. Дай сега тавичката, дръж тук тавичката. Ето. Видиш чашния. Ето. Абе, че хубав става. Много хубав. Много. Браво. Стридно стойни. Айде, пенки, Радке. Занести сега кравая във ашовията, за да се изпече хубаво. Сега, момичета, докато се изпечат краваите, дайте да направим и прапорика. Ето, спридно стойни. Носим тук за прапорица. А пръчката... Отрязахте ли пръчката? Да, има. Дай пръчката. Заповядайте, момичета. Отрязаме на право да носи здраве на малкото семейство. Дай Боже, здраве да носи смет на младите. Здрави берекет. Здрави берекет да има. А, така. И много дечица да се народат. Скубава ябълка, приплетен червен конец. Росен брашлян, приплетена с червен конец, ядри пукалки нанизани. Стридно стойни. Гледай, какво сега направих. Браво, момичета, браво. Айде да го дадем на Девера. Айде, спейте му една песничка. И да му пожелаем 3 дена да води хорото с него. И да го пази, да ни го дава на мъжката страна. Той си и наш. Стой, Деверо, не би врата, стой, Деверо, не би врата. Стой, Деверо, не би врата, стой, Деверо, не би врата. Не врата, от железо не е
дойде. Сега отивам да видя краваите, дали са изпекли. Айде, Пенки. Айде, отивам. Айде да вземете краваите, за да ги подарим на кума. Много пъргави момиче донесла, како стойки. Много са пъргави. Много ги харесвам. И за момчето ще ги покана. Гледай. Този първия е най-хубав. Него сега ще украсим и на кума ще го подарим. А, така. Дайте, момичета, братки, давай. Росен брашлян с червен конец и едри пукалки. Да, окичват да, кравая, за да се поднесе на кума. И да му попейте. Така. Айде, куме! А, така. Да кумуваш, да сватбуваш. Сега и песен ще изпеем. Айде, момичета. Айде, се. Не сме знае, не. Дремни сълзи рони и реди, жени се дъще, надалеч отиваш, а мен оставя сама сама. Жени се дъще, надалеч отиваш, а мен оставя сама сама. Здравейте! Благодаря ви за участието в кулинарния конкурс. Този красив обреден хляб е направен от вас. Как се казвате? Стойна Георгиева съм от Скотаре. Клуб Боряна. Пенсионерски клуб Боряна. По какъв повод го направихте този хляб? Ами, тук за представенето, това е, правих ми за севки, нали, пред сватбата. В петъка се започват. И това е кумов хляб. Каравай ние го наричаме за кума. Той се подарява на кума? На кума, на сватбата, да. На кума. Има специфична украса? Ами, така се правят при нас караваите. И по същия начин го направих. Замесването му е, честно да ви кажа, различно, с различни неща. Някой път го правя с лимонада и вода. Друг път кисело мляко и прясно. Сега си имах цвик от сирени, къде съм си правила, с цвик и малко кисело млекце и две яйчица вътре. Това е. И става хубаво. Има сълце. Като се прави сватба в Скотаре, правите ли точно такъв хляб? Ами да. То сега вече не, но на времето така беше. И аз като момиче съм ходила на такъв квас, ние го наричаме квас, за севки, квас. И съм се учила у нас най-напред да правя пити, та да мога да меса и там, защото те там го месиха три момичета. Нали? Засява се брашното и после три момичета си месим тестото и си подаваме, разменяме си тестото и накрая го събираме на едно и вече се прави и кравая. И това за в неделята, за кума на сватбата се подарява.
Защо точно вас избраха да направите този хляб? Ами, защото аз си умея да си правя питки. И често им правя там в клуба. И така, без повод. Вие сте признатата майсторка. Ами, горе-долу ме признават групата. Не чак толкова майсторка, ама то от само себе си идва всичко. Винаги ли ви се получава? Винаги. Винаги, да. Нека така да продължавате. Благодаря ви много и ви пожелавам успешно класиране в конкурса. Благодаря. Приближава финала на днешната ни среща. Надявам се, че с този брой на фолклорна трапеза успяхме да ангажираме вниманието ви и да бъдем полезни за вас. Същото старание ще положим и за следващото издание на предаването. По план то ще бъде излъчено следващата седмица. До нови срещи, приятели!